Здравейте хора, аз съм Фенат и днес се намираме в серверът ми Skyrim България, където ще направим нещо като малка томбола, може би сте видяли от заглавието. Тя не е малка всъщност, но малка е, защото я печели един човек и ще има само един победител. Така до края на клипа, ако може останете, защото ще разберете нали, всичко за нея. Защото си обикалям на рандом спауна. Някакви гадни зомбита. И не знам, що съм не толкова чънкаве. Така. Тук по сервера нищо не е барано, но всичко си е как си беше. Само тук не мога да се минава, има невидими блокове. Тук си имате полезните бели, тук апдейтите, които то не са правени нови неща, няма смисъл от апдейти. Скоро ще започнат да изтичат ранковете на първоначално хората, които са закупили такива. Защото на вечните ранкове им беше даден срок от 9.9 до 9.11, т.е. около 20 дни имат още. Приблизително, сега сме 23-ти, 16 дни точно. Така че, да. Така, томбулата ще включва ранг и айтеми, които ще отидат при един човек. Ранкът ще бъде Emerald. Айтемите ще ви ги покажа ей сега. Така, виждате. 10 Golden Apple и 16 ключа за ето това нещо, което се нарича Vault Crate. И ето това са наградите. Така, 4 стак Obsidian, 5 Legendary Key, 1 стак стрели, Full Bow, Emerald Bow, Emerald Sword, Full Set, който е Emerald. Такъв кит вие ще имате. 2 Strength двойки, 2 Speed двойки и Splash Hell 2. И победителя ще спечели ранг Emerald за 2 месеца също така. За да се запишете, моля оставете коментар на клипа. И ако ви кефи томбулата, харесайте. Харесването иначе не е задължително. IP-то на сервера е mc.skyarmy.info и който иска може да влезе да го разгледа. Какво друго да кажа? Победителя ще бъде изтеглен след една седмица, т.е. другият петък. На Facebook страницата ми, която е It's Fenat. Няма да го качвам в YouTube, това искам да подчертая. Така че, ако не си потърсите нали, наградата, да. Клипа ще бъде качен там, така че победителя може да... Така. Смисъл победителя ще пише там. Не, няма да има клип от който да пише тук. Така че можете да харесате Facebook страницата, за да видите победителя, ако това сте вие да си вземете наградата. И така. Общо взето хора, това беше от мен, нали, надявам се томбулката да ви хареса и да помогна на хората, които играят сервера с развитието. Така че аз бях Фенат и... Опс, така. Чао, чао!